Когато Исав беше на 40 години, си взе две жени от хетите – Юдита и Васемата. Но те бяха горест за душата на Исаак и Ревека. Когато Исаак остаря и очите му отслабнаха, та не можеше да вижда, той повика по-големия си син Исав. Ето, тук съм. Аз вече остарях и не зная кой ден ще умра. Ти стани, вземи сега стрелите и лъка си и миналови дивеч. Сготви ми вкусно ястие, каквото аз обичам, и ми донеси да ям, а след това ще те благословя. А Ревека чу разговора между Исаак и Исав. Затова, когато Исав излезе да улови дивеч, Ревека каза на Яков: Чуй ме и прави каквото ти казвам. Иди при стадото ни и ми донеси две добри ярета. Ще сготвя ястия за баща ти, каквото той обича, а ти ще му го занесеш, за да те благослови преди да умре. Аз не приличам на брат си. Знаеш, че той е космат. А виж, аз не съм. Ами ако баща ми ме докосне и ме обвини, че съм измамник, така ще си навлека проклятие, а не благословия. На мен да падне проклятието ти, синко. Само иди. Яков стори, както му каза майка му. А тя сготви вкусно ястие, каквото Исаак обичаше. После Ревека взе най-добрите дрехи на Исав и облече с тях Яков, а ръцете и шията му зави сярешките кожи. Тогава му подаде вкусното ястие и хляба, който бе приготвила. Яков взе храната, приготвена от майка му, и отиде при баща си. Тате! Ето ме! Кой си ти, синко? Аз съм първородният ти, Исав. Сторих каквото ми поръча. Седни, моля ти се, и яш от дивеча ми, за да получа благословението ти. Как стана, синко, че го намери толкова скоро? Защото Господ, твоят Бог, ми помогна. Синко, приближи се да те докосна и да видя дали ти наистина си синът ми Исав. Гласът ти е като на сина ми Яков, а ръцете са като на Исав. Ти действително ли си синът ми Исав? Аз съм. Тогава ми донеси гозбата си, за да ям, и когато приключа, ще те благословя. И тъй Исаак изяде ястието, донесено му от Яков, и каза: Приближи се сега и ме целуни, синко. Дъхът на сина ми е като дъх на поле, което Господ е благословил. Бог да ти даде от росата небесна и от богатството на земята. Народи да ти се покланят. Бъди господар на братята си и да ти се покланят синовете на майка ти. Проклет всеки, който те кълне, и благословен всеки, който те благославя. Яков едва бе излязъл от присъствието на баща си, когато Исав се върна от лова си. Стани, тате, и яш, за да получа благословението ти. Кой си ти? Аз съм Исав, първородният ти. Тогава кой беше онзи, който ми донесе дивеча, който току-що изядох? Помислих, че беше ти, и го благослових. Благослови и мене, тате! Брат ти Яков ме измами и взе твоето благословение. Тогава Исав каза на баща си: Вече два пъти брат ми ме измества. Първо отне първородството ми, а сега е отнел и благословението ми. Нищо чудно, че са го нарекли Яков.
Исав, поставих Яков господар над теб. Надарих го за слуги, жито и вино. Какво да сторя за тебе, синко? Само едно благословение ли имаш, тате? Няма ли да благословиш и мене? Ето, ще живееш от богатствата на земята и от русата небесна. Ще се изхранваш от меча си и на брат си ще слугуваш. Но ще дойде време, когато ще възстанеш и ще струшиш хомота му. Исав мразеше Яков заради благословението, с което баща му го благослови. Наближават дните, когато баща ми ще премине. Тогава ще убия брат си Яков. И казаха на Ревека думите на Исав. Затова тя повика Яков. Исав възнамерява да те убие. Чуй ме, синко, бягай при брат ми Лаван в Харан. Остани при него, докато премине яростта на брат ти и забрави какво си му сторил. Тогава ще пратя да те доведат, защо да се лиша и от двама ви в един ден. Тогава Ревека каза на Исаак. Омръзна ми животът заради хетските дъщери. Ако и Яков вземе жена от тях, за какво ми е животът? Затова Исаак повика Яков. Якове, не си вземай жена от ханаанските дъщери. Отиди в Харан, в дома на майчиния ти баща, Ватуил, и оттам си вземи жена от дъщерите на войчо ти Лаван. И нека всемогъщият Бог да те благослови, да те наплоди и умножи. И даденото на Авраам благословение, нека да го даде на теб и на потомството ти след теб, за да наследиш земята, която Бог даде на Авраам. Така Исаак изпрати Яков, давайки му благословията си. А Исав, като видя, че брат му Яков бе изпратен за Харан с бащината им благословия и че ханаанските дъщери не се нравят на баща му, отиде при Исмаил, Авраамовият син, и се ожени и за Маелета, дъщерята на Исмаил, и тя се присъедини към другите жени, които той имаше. Тогава Ревека каза на сина си Яков, чух баща ти да говори на брат ти Исав, донеси ми дивеч и ми изготви вкусно ястие, за да ям и да те благословя пред Господа преди да умра. Сега, синко, каквото ти поръчам, послушай думите ми. Иди още сега при стадото и ми донеси оттам две добри ярета, за да сготвя вкусно ястие за баща ти, каквото те обича. А ти ще го принесеш на баща си да яде, за да те благослови преди да умре. Битие, глава 27, стихове от 6 до 10.